Благодаря. Много е сладко, мерси. Можеш ли да ме разсмееш? Това е със цветето. Разсмях ви със цветето, като ви го подарих. Благодаря ви, но не знаете ли някой вид? Един човек се родил вместо с задник, нали, с задни части, с каса бира. И така ходил си дълго време, обаче му писало, никой не може да го оправи. Отива той, казали му, че някакъв специалист там може да го оправи. Отишъл при този специалист и той казал, ще отидеш на плажа, ще се печеш 4 часа на плажа и ще се оправиш. И той се чудил как стане това, обаче решил да го направи, отишъл на плажа, легнал, нали, по задник, пекал се 4 часа и бирата станала на гъс. Беше добър опит. Благодаря все пак. Добре, само да ви покажа нещо и аз, може ли? Ето това електрическо колело продаваме, интересувате ли се? Благодаря, но мисля, че нямам нужда от електрическо колело. Беше много добър опит, но наистина уважавам това, че ми подарихте цветенци. Беше много мил, приятен ден. Милият човек.